Добро утро и в този влог. В момента се намираме на стадиона и ни предстои малко да побягаме. Времето е мега яко, просто е перфектно за лек джогинг. Между другото, аз не бягам всеки ден, но останете с грешно впечатление. Почти не бягам, просто някакси така съвпада сега с тези влогове. И ще се опитам да ви заснема малко част от тренировката. След това ни предстои едно интересно пътуване и ще ви снимам къде отиваме. Ще е за ден, няма да е за много дълго, но смятам, че е много красиво място. Ако имате път на там, със сигурност много ще ви хареса. Отскоро пробвам при загрявката да бягам известно време назад, защото съм чела, че има доста ползи за коленете и специално за хора, които имат вече проблеми с тях. Почваме, загряваме и гол! И ето ме отново вече готови да тръгваме. В принцип имаше лека промяна в плана и вече е утре. Така че кадрите с бягането, които ще видите, бяха от вчера, но важното е, че потегляме най-сетне. Както ви казах и по-рано, отиваме на едно супер красиво място. Ще снимам и кадри по време на пътя, защото мисля, че ще има сняг. Там и просто е изключително красиво. Айде, потегляме. Тези дни съм на доста философска тематика. Набършко, докато спряхме да заредим, исках малко да ви споделя отново мои размисли и страсти. Те са свързани с това, че много хора смятат, че богатите хора реално нямат проблеми и че ходят на почивки и си мятат краката и нищо не правят. Самата истина е, че всъщност тези хора имат много по-големи проблеми и такива, които ние даже ума ни не го побира. Просто те реагират по различен начин на тези нови проблеми. Преди време на едно място, на което работих и от което си взех доста поуки, шефът даде една много мъдра мисъл и тя е, че всеки нов ден е ден за нови проблеми. И това просто ми се запечата в съзнанието, беше наистина много мъдро. Защо го споделям това? Защото не е лесно, ама по никакъв начин не е лесно да си човек, който е постигнал много и който има стабилни доходи, стабилни финанси. Истината е, че просто ти си човека, който е минал този път и който е свършил цялата работа, която е изключително много, изключително трудна и този човек е бил изключително последователен и търпелив, докато го направи това нещо. Отстрани може да ни изглежда много лесно и да си казваме, този човек е толкова спокоен, толкова равновесен. Да, обаче истината е много по-различна. Този човек е такъв, защото е научил умения към това как да се адаптира към ситуациите и как да реагира правилно на гадните ситуации по начин, по който това да не променя неговата нагласа и да е достатъчно продуктивен, за да може да си движи нещата. Айде, стига толкова размисли и страсти, по-късно пак.
пристигнахме вече. Както и вие сами ще видите, мястото е партизанска песен, хижа партизанска песен. Това, което искам да кажа е, че просто е уникално. Цялата атмосфера, за самите гледки, някак си е спокойно. Ама спокойно, толкова много спокойно. Нещо, което няма как да го усетиш от вкъщи или разхождайки се навън. И най-ужасното нещо, което можеше да се случи. И то е, че се натъкнах на една огромна мечка. Реално ние оцелихме някакво уникално време. Гледките са просто спиращи дъха. Единственото малко кофти беше, че така малко се хлъзгаш с колата вече в последните метри, защото е заледено отдолу, но пък не вали сняг и въобще не е студено. Просто отиваме малко да хапнем и просто пак искам да ви заснема тишината, защото е... По принцип исках да останем да нощуваме, но като звънях по-рано, естествено всичко е заето и нямат свободни места. На драго сърце мислихме просто и двамата си валя да си вземем лаптопите и да си работим от тук, защото имаме доста работа. Но ще се насладим и в рамките на няколко часа на мястото. Вече хапнахме и хванахме гората, буквално. Искам да добавя, че персоналът вътре в хижата е изключително любезен, страшно гостоприемен и мил и въобще самата хижа е толкова поддържана и толкова чисто. Те даже имат награда, мисля, за най-добра хижа на годината. Напълно заслужена награда, защото тези хора строят адски много. Само като останеш за една нощувка и виждаш какво им коства да поддържат мястото, просто, нали, ево, че някой им е оценил труда. Ако не сте идвали друг път тук, много си заслужава да дойдете. То просто трябва да се усети мястото, трябва да дойдете на живо, за да видите атмосферата и всичко и да видите просто за какви гледки и какво спокойствие става въпрос.
Някак си не може да се сравни с хотел. Друго е усещането. Просто да си буквално в гората сред нищото. И тук завършва моя влог. Ще се радвам да харесате клипа, да се абонирате за канала и определено си заслужава да посетите мястото. Аз вече оставям телефона и ще се насладя малко на атмосферата.